Здравейте, казвам се Стефан Мирчев и ви приветствам за добре дошли на моя YouTube канал, който е посветен на здравето. Първо бих искал да се извиня за дългата пауза и отсъствието ми от екран. Бях, както се казва, във вихъра на моите пътувания, включително и в чужбина, срещи с много и различни хора, но през цялото време мислех за вас, както и за предстоящите теми, които биха ви интересували. Благодаря на всички, които останахте в очакване и днес отново се завръщам с нещо, което буквално може да промени начина, по който гледате на собственото си тяло и ум. Ще разберете защо вашето настроение, енергия и дори желанието да станете от леглото сутрин до голяма степен зависи от тези малки същества, които са в червата ни. Първо, искам да ви попитам колко от вас знаят, че над 90% от серотонина или по-известен като хормона на щастието не се произвежда в мозъка, а в червата. Предполагам, че повечето от вас са изненадани. И като допълнение ще ви кажа, че вашите бактерии решават дали да сте в добро настроение или точно обратното. Днес ще говорим за невидимата връзка между микробиома, мозъка и хормоните, както и как да използвате тази връзка в своя полза. Сигурно се питате какво общо имат бактериите с хормоните. Ще се опитам да ви го обясня последния начин. Червата ни са дом на милиарди бактерии или с други думи, това е нашия микробиом. Те са като малки фабрики, които произвеждат вещества, които ни влияят на хормоните и мозъка ни. И сега нека да ви обясня как работи връзката черва-мозък. Най-вече чрез блуждаещия нерв, който свързва стомаха с мозъка. Чрез имунната система, когато бактериите пазят възпалението в ниски норми, то тогава хормоните работят добре. Чрез химичните сигнали микробиомите превръщат храната в вещества, от които тялото прави хормони. За да онагледя нещата, ето няколко примера. Серотонина, който регулира настроението, съня и апетита, над 90% се произвежда в червата. Когато едем фибри, бактериите ги превръщат в вещества, които стимулират този процес. Лошата храна води до по-малко серотонин, по-трудно заспиване и по-лошо настроение. Дофамина е хормона, който отговаря за мотивацията и удоволствието. Той ни дава онази искра, която ни кара да действаме и да изпитваме удоволствие, когато постигаме целта си. Гама-аминомаслената киселина или съкратено ГАМК е невротрансмитер, който успокоява мозъчната дейност, намалява тревожността, помага за по-лесното заспиване и предотвратява прегряването на нервната система. Представете си ГАМК като педала за спирачка в мозъка. Когато го натиснем, всичко се успокоява. Мислите започват да забавят темпото, напрежението пада, а заспиването става по-лесно. И да, той се влияе от нашите чревни бактерии. Проблема е, че когато балансът в микробиома се наруши, било то от стрес, лошо хранене или антибиотици, фабриката започва да работи с грешни настройки. Това довежда до спад на серотонина и дофамин, до липсата на ГАМК и тогава се чудиме защо сме тъжни, нервни, без енергия или не можем да заспим. Така че ако без видима причина нямате настроение и ви е тъжно, трудно се концентрирате или не заспивате лесно, трябва да знаете, че не винаги вината е в главата, а се крие в корема. Как обаче хормоните и микробиома се влияят взаимно? Нека да го кажа просто. Връзката между червата и мозъка е двупосочна магистрала. Когато бактериите в червата са в баланс, те произвеждат правилните съобщения за мозъка. Това са хормони и сигнали, които ни карат да се чувстваме добре, да сме фокусирани и спокойни. Но когато микробиомът е в дисбаланс, по тази магистрала тръгват грешните сигнали и ето ви един пример от ежедневието. Представете си, че в червата имате повече от така наречените лоши бактерии, такива, които обичат захарта, бързите въглехидрати и мазната храна. Те могат да предизвикат възпаление, което не само дразни стомаха, но и изпраща стресови сигнали към мозъка. И резултата е повишен кортизол, който е хормона на стреса. А когато кортизолът е постоянно висок, той буквално пренарежда микробиома, унищожавайки полезните бактерии. Получава се порочен кръг. Стрес, който води до по-малко добри бактерии, което пък води до още повече стрес. И тук интересното е, че жените често усещат този дисбаланс по време на предменструален синдром. Някои симптоми като раздразнителност, подуване, леки депресивни епизоди,
Да, и те могат да са свързани с начина, по който микробиома регулира естрогените и прогестерона. При мъжете пък дисбаланса в микробиома може да намали тестостерона, което се отразява на енергията, настроението и дори на желанието за спорт или активност. Истината е, че когато се грижим за микробиома, ние не просто подобряваме храносмилането, а буквално настройваме хормоналната си система. Как да поддържаме микробиома и хормоните си в баланс? Добре, вече знаем, че червата и мозъка са в постоянна комуникация чрез хормоните. Но как да направим така, че да им помогнем да говорят на един и същи език? Ето няколко лесни, но мощни стъпки. Първо, дайте храна на добрите бактерии, като включите в менюто си ферментирали храни, като киселото мляко, кефира, киселото зеле, комбучата. Също пребиотици, това са влакнини, които хранят полезните бактерии, като лесените ядки, бананите, пръза и аспержите. Второ, намалете храните, които подхранват възпалението. Необходимо е да ограничите рафинираната захар, бялото брашно и бързите въглехидрати. Намалете също преработените меса и трансмазнините. Те са горивото за лошите бактерии. Трето, управлявайте стреса, и то на ежедневна база. Микробиомът обожава спокойствието. Опитайте дълбоко дишане, йога и кратки разходки. Дори 10 минути медитация на ден намаляват кортизола и дават шанс на добрите бактерии да се възстановят. Четвърто, сънът е най-евтиният хормонален терапевт. Лягайте и ставайте по едно и също време. Недоспиването повишава хормоните на стреса и буквално променя бактериалния баланс за ден-два. Пето, хидратацията. Добрите бактерии се нуждаят от достатъчно вода, за да работят и да поддържат здравословната среда в червата. Ако имате подозрение за сериозен дисбаланс, придружение с чести подувания, проблем с настроението, постоянна умора, то тогава направете консултация с лекар и тест на микробиома. Като за финал ще кажа, че микробиомът е като невидим оркестър, който свири за нашето здраве. Ако всички инструменти са в синхрон, ще имаме добра енергия, спокойствие и стабилни хормони. Ако обаче, макар и само един от тях да не е в синхрон с останалите, целият концерт се променя. Затова се грижете за него, защото това е музика, която ще слушаме цял живот. И запомнете, че когато храниме добрите си бактерии, ние храниме и мозъка си. А когато се грижиме за мозъка, целият ни живот се подрежда. Ако това видео ви беше полезно, дайте лайк, споделете го и се абонирайте, защото предстои да говорим за нещо, което е буквално тихия убиец на добрите бактерии, а именно стресът. Ще разберете как точно ги унищожава и как да ги защитите. Затова не го пропускайте, ще се видим отново много скоро. Чао!